Здравейте! Казвам се Вили Кръстева и съм консултант, психолог, сексолог, както и фамилен терапевт. И в следващата поредица от видеа ще изговорим за някои от най-наболелите проблеми в сексуалните връзки и взаимоотношения. В днескашния еманципиран свят аз ще дам предимство на мъжете. Да, може да бъда осъждана, но това не е мой проблем. В днешно време мъжете страдат. Страдат от това, че жените искат да са равностойни с мъжете. Едва ли не в този мъжки свят ние, жените, искаме да заместим мъжете във всяка една сфера. Това обаче се оказва доста често проблем при мъжете, защото не само трябва да се борят на работните си места, а и в къщи, и в сексуалните си отношения, кой да бъде водещия. Това обаче го виждат още докато са деца. Още докато са деца, мъжете получават някои насоки от майките си. Като например, не си барай пилето, бе, маме. Това е проблем. Мъжа, когато порасне, знае, че не трябва да обръща внимание на половия си орган. И това е един от прецедентите мъжете да не знаят какво изпитват като удоволствие, какво наистина им доставя удоволствие и защо не могат да възбудят своят полов орган. Защо жената, вместо да ги възбужда, тя ги дразни и вместо да получават ерекция и възбуда, желания да бъдат интимни, той почва да се чуди как да избяга, как да го заболи главата и как да бъде този, който няма да прави секс с жената. Тук обаче се намесва и другия прецедент. Когато момчетата стават в една по-съзряваща възраст, между 4 и 6 децата започват да опознават половите си органи. Това обаче ни най-малко не е проблем. Проблема идва, когато толкова бърза едно дете да усети своето удоволствие, да усети своят истински първоначален опит, че то бърза в банята, бърза в тоалетната и това, когато бъде хванато, е предстоящия проблем за някоя преждевременна екулация. Имаше един случай, в който мъжа 20 години свършваше като заек. Може и вие да сте един от тези случаи. За съжаление, няма кой да ви обясни, че това е само в детството. В днешно време почти никой не ни обръща внимание на това. Как да задържаме и какво означава да задържаме. Да се насладим на процеса, че ние толкова бързаме във всяко едно нещо, че не знаем как да се насладим на интимността, на процеса и да изпитаме удоволствието от секса. Затова в днешно време мъжете получават някои упреци от жените. Не ти е голям, не ти е достатъчен, нещо ми липсва. Но има жени, които не знаят собствените си тела, собствените си интимности. А да не говорим и за оргазмите, които са цели 5. Знаете ли, в различните години, различните усещания, различните промени на тези възбуди са нещо, което се променя. Както и ние, когато сме били малки и мама или тати сме нахванали докато опознаваме нашата интимност, така и в съзрялата възраст, когато вече сме решили да правим семейства или да имаме полов контакт. Това мъже. Може да сте вие, може да е един от вас, може да загубите ерекцията си, може да загубите достоинството си, но ако това не е често срещано или имате сутрешната си ерекция, не забравяйте, че това не е за уролог. Това е на психическа основа. Обръщайте внимание дали все пак можете да доставяте удоволствие, когато не сте с половинката си или по-точно партньора. Защото всеки един до нас, той е наш партньор, не е наша половинка. Нещо много важно, което влияе на подсъзнанието. Ако за мен партньора е половинка, значи аз съм половин човек. А 2 половинки не правят цял човек. Замислете се дали това също го нямате като заложба в себе си. То също влияе. Много често в разговори с мои клиенти аз разбирам,
че те се самозалъгват. Бъдете искрени, бъдете честни със себе си. Дали наистина тази жена, с която ще правите секс, е вашия тип, е вашия човек. И дали ще бъде само полов контакт или ще бъде сериозна връзка. Това също влияе на вашия полов орган. И подсъзнанието може да си изиграе толкова голяма шега, че вие да загубите изцяло желание за полов контакт. Умората, постоянната при мъжете, е защото не знаят как да задоволят или удовлетворят една жена. Това отново е нещо, което влияе. С това бих искала да ви дам насоки, че не винаги всичко е на всяка цена. И това ще бъде нещо, което винаги ще чувате в моите канали. Не винаги, не на всяка цена. Следете канала и бъдете тези, които получавате информираност, получавате информация и не спирате да опознавате тялото си. Следващата ни тема ще бъде свързана само с жените и само с тяхната интимност. Мъже, потърсете отново нашите видеа, за да разберете какво и как можете да подобрите. Жени, гледайте и ще научите нещо повече за себе си. От мен до скоро и до нови срещи!